Когато е невъзможно да се отглежда детето и родителските права да се упражняват от двамата родители съвместно поради развод или раздяла, и когато единият родител желае да изведе детето в друга държава, членка на Европейския съюз, различна от тази, в която са се били установили да живеят заедно, е необходимо да разполага със съгласието на другия родител. Ако родителят, който извежда детето, не разполага с това съгласие и няма право еднолично да определя къде ще живее детето въз основа, например, на съдебно решение за предоставяне на родителските права, това извеждане на детето от държавата, в която е живяло, в друга държава, ще се счита за неправомерно и ще се определи като така нареченото родителско отвличане на дете. Когато родителите не могат да постигнат съгласие относно обичайното местопребиваване на детето, може да се потърси съдействие от съда на държавата по обичайното им местопребиваване и той да се произнесе с решение, с което да определи къде ще бъде обичайното местопребиваване на детето, къде ще живее то, като част от упражняването на родителските права върху това дете. Ако след раздялата на двама родители, които са живяли с детето си в България, единият от тях желае да го изведе във Франция, но няма съгласието на другия родител, той може да се обърне за съдействие към българския съд, който да се произнесе с решение относно промяната на обичайното местопребиваване на детето. Прехвърлянето или задържането на дете от една държава в друга, различно от държавата, в която то е живяло трайно с единия или с двамата си родители, от единия родител без съгласието на другия, се третира като незаконно и неправомерно и се определя като родителско отвличане. Например, ако български граждани живеят с детето си в друга държава, член на Европейския съюз, повече от една година и единият родител реши еднолично и без да има правото на това въз основа на съдебно решение за упражняване на родителските права, да се завърне с детето си в България без съгласието на другия родител, това действие се третира като родителско отвличане, независимо, че детето има българско гражданство и независимо, че родителят с детето си се е прибрал в своята родина. Държавата, в която детето е прехвърлено неправомерно, е длъжна при поискване да осигури връщането му в държавата, от която е прехвърлено и в която е било неговото обичайно местопребиваване. Освен това, съдът на държавата, в която детето е прехвърлено неправомерно, няма призната компетентност да се произнася с решение относно упражняването на родителските права. Например, ако дете български гражданин е неправомерно доведено в България от единия родител и другият родител подаде молба за връщане на детето в държавата по обичайното му местопребиваване, в което е живяло преди довеждането, тази молба следва да бъде внесена в Софийски градски съд. Съдът ще се произнесе с решение за връщане на детето или за отказ. Българският съд обаче не разполага с призната компетентност да постанови решение относно упражняването на родителските права. Този въпрос може да бъде решен след връщане на детето в държавата, в която е било неговото обичайно местопребиваване, от компетентните съдилища, които могат да решат или пререшат въпроса относно упражняването на родителските права върху това дете. Според общото правило, компетентни да предприемат мярка за закрила по отношение на имуществото и личността на дете са социалните служби и съдилищата в държавата на неговото обичайно местопребиваване. Ако е констатиран риск за дете в държава различна от държавата на неговото обичайно местопребиваване, са компетентни да предприемат мярка за закрила органите, които са констатирали риска. Тези мерки обаче ще бъдат временни до определяне на държавата по обичайно местопребиваване на детето и до налагане на мярка за закрила според законодателството на тази държава и от компетентните органи на тази държава, държавата по обичайно местопребиваване на детето. Например, ако за дете с обичайно местопребиваване в Италия е констатиран риск, компетентни да предприемат мерки за закрила са социалните служби и съдилищата на Италия, дори в случаите, когато детето има български гражданин, защото то е живяло и отглеждано там, неговото обичайно местопребиваване е в Италия, а не българските социални служби и съдилища във връзка с неговото българско гражданство.